Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим някои от нашите модели лодки, които са над 15 модела с различни параметри и характеристики за различни водоеми. Ще започнем от нискобюджетните. Една от най-продаваните е модела V050. Това е модела. Няма GPS към него. Има круиз контрол с много голям кош за захранка. Лесен за работа. Непретенциозен. Издържа на и по-големи вълни. Следващите ефтини варианти без GPS на Flytec. Flytec с два коша. Flytec просто се различава от дистанционното. Има круиз контрол. Следващи хубави модели са, примерно този модел V020 с 40-точков GPS, с 3 коша за захранка, 2 странични и 1 заден. Лесно се работи, маневрен, до 10 км в час се развива. Също го имаме модела и в жълт цвят. Имаме модел, който е един от най-новите и най-хубавите за в момента, е D19. Това е модела с 4 кожа. Предният е D20 с 3 коша. Имаме също лодка за хранка с GPS и сонар. Това е на Jabal модела. Имаме вече по-висок клас катамаран V38, който е един от най-хубавите модели, поне за мене. За мен хубав модел е, когато нямам проблеми, рекламации. В други клипове ще ви направим по-прецизно обстойна видео, което ще разберете плюсовете му. Също имаме тук на други модели катамарани, който е много добър вариант също, но е малко по-умален вид на Болтман. Имаме също моделите на V0700B GPS и същия модел го имаме и с GPS 40-точков, карбонова. Това е другата карбонова лодка V010 с 3 коша,